Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Стилян Вълчанов ни връща много-много назад в годините, като се интересува кое е било първото живо предаване на Формула 1 по националната телевизия. В неговите спомени това е Гран При на Унгария 93-та година, когато сме коментирали с Ричард Груев лека му пръст и в крайна сметка каква е оценката за формулата през 90-те години и така нататък. Спомени със сигурност може много да се разкажат от това време. Истината е, че първото живо предаване на Формула 1, което лично аз изпомням, е много преди това. Още в далечната 1974 година Гран При на Испания от Харама, в която имаше една невероятна битка между Рони Петерсон и Ники Лауда. Аз бях все пак доста така млад и помня много, много ясно цялото състезание. Голяма част от децата, с които го гледахме, загубиха интерес, но аз го гледах до самия край. Това беше една епоха, в която Иван Славков беше начело на националната телевизия и имаше такива едни прозорци, едни много специални дни около големите празници, специално тогава около 1 май, след това около 9 септември на следващата година, в които се предаваше такъв западен, изключително комерциален и много специален спорт. Така че 74-та беше Харама, след това 75-та година също никога няма да забравя победата на Клей Регацони. Мисля, че беше на 9 септември точно, нали, тогавашния национален празник, но излъчваха Монца. Клей Регацони спечели, Ники Лауда беше трети, Фитипалди втори, Лауда стана световен шампион. Това беше изключителен ден. По-късно през годините националната телевизия излъчваше Монако, което беше така една много интересна история. Те ни го предоставяха безплатно. И чак когато Унгария започна да бъде домакин на Формула 1, което беше 86-та година, реално всяка година се излъчваше Гран При на Унгария. А самите така шампионати в своята цялост започнаха да се излъчват през 92-та година. Така че доста преди Гран При на Унгария, 92-та година. 92-та година националната телевизия, всички европейски състезания, които тогава бяха две третите и четвърти от календара бяха на живо. Започнахме да ги правиме, а състезанията, които бяха извън Европа, правихме на едни репортажи. Мисля, че бяха 40-45 минутни. Няколко дни или седмица след като състезанията са се провели, цялото това нещо се плащаше от Малборо на времето, от Филип Морис. След това имаше и други спонсори, които действително направиха така, че Формула 1 да влезе в България. И 93-94 година реално всички надпревари, които бяха в Европа, ги правихме заедно с Ричи. Беше наистина едно великолепно време, една съвсем различна култура, друг поглед имаха хората към спорта, много, много голяма част от тях се интересуваха от това как се случват нещата, какво е. Започна полека-лека да се изгражда наистина огромна фенска маса, макар че примерно 92-та година Найджел Менсъл мачкаше така, както миналата година Макс Верстапен. Нали? Но въпреки това, хората бяха супер запалени да наблюдават всяко едно състезание на различните писти. И така, така влезе формулата. Това е което мога да кажа. После вече, знаете, имаше много телевизии през годините, които излъчваха състезанията на живо. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.